Инджата пак към време по джипа, сам работи, бе. Скапа за от работа цяло лято, е. Какво става тук? Ей, майка му да е. Значи, било, ама... Стига ти с компютър, бе. Стига с компютър, бе. Работете какво? Във фейса или си? Ма къв фейс, бе, къв фейс? По Фейсбук, ой, но сто бешела. Какъв фейс, бе? Какъв фейс? Чакай, какъв фейс? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Ти се спапка, бе. Ще ради да ради. Няма го фърля. Що? Няма го да е цъкни, да. Така? Няма го да. Ще умра. Цял ден? Но трябваше да го чупиш. Що? Защо бе? Ще се да работа, нали? Стига снимай тия, Нема бизнес, нема пари. Какво правиш, бе? Ти си умре! Не, попако! Съобака полицайите! Не! Дай! Ти ми не работи, човек! Остра са твои, гумите пак си стягат. Не, слиза, махай се! Махай се! Не, попак! Не, бе! Не, пи***аз! Щупихме, попак! Не, нищо е, бъди са тук полицая, ще щупим, бе! Не издържам, не! Не, моля се, не! Не, попако, моля те! Не, попако, ще ударим някой. Няма спокойно, бе! Не, моля те! Разкара, бе, купене! Не, спри! Спри, не, гледай го, бе! Не! Не, попак! Не, спри, бе! Откачалка! Не! Спирай, моля те, да слеза! Не, да слеза, попак! Искам да слеза! Спирай! Качи се нещо. Спирай, там, не знае. Махни се, да, сигурно, когато изчезне. Закачай го, ей! Закачай го, сприм! Лудо летят коли, страшно е народи. Искам да се изразя, значи бях на горбет в Либия. Какво обичате да ви кажа и да ви го кажа? Значи, пиратки ли става въпрос? За какво става въпрос? Опасни ли са пиратките? Пиратките по принцип не са опасни, ако обичате интервю. Когато я държи в ръката пиратката, след като я държи в ръката, тя излъчва едно лошо предсказание, когато може да му гръдне в ръката и може да му отрежи ръката или пръста, може да му фръкне на детето. Разбираш ли ме? Аз как да ви го кажа по друг начин? Кажи сега как е в Либия живота. В Либия, ще ви го кажа. Булка, запали ми цигарата. Значи, в Либия, аз съм чист българин, разбираш ли ме? Аз казвам ти самата истина. В момента чакам всеки момент да се върнат моите българи, моите приятели от Либия. А ти искаш ли така да имаш 4 жени, например? По принцип, обичам и искам да имам. Но, в момента не разполагам с така голяма сума да ги имам тези жени. Разбираш ли? Мога да ги задоволя. По никакъв случай мога да... никакъв проблем. Значи, 68 кг съм,
твърд, як, корав, прав. Мога да ги золя по всеки един случай, както искат. Обичам френските ласки и така нататък. Мога да ги золя по всяко едно желание. Стига да са мои. Ще си мой, аз веднъж реша ли ще си мой. Точно сега, точно така, от Света Троица идваме и презентираме Васко, Митко и Хасан. Давайте, момче! Тук съм всички, даже моите хора. Тук е. И идва сето, пушиме масето, по-точно тревата. Ще ти чупя краката през моите. Поменя си доста настран сега. Ще ви представя MC Хасан. Слушай сега, моето момче идва от гетото до някакво небе. Какво да ти кажа, момче? Англичанина от Уестън изслуша Англия, братле. Точно така. Ще ме правиш на пупи, ще ме правиш. На потрето ще ме правиш. Той е кара работи. Ще те забора, го те ставя, ако те замам по главата с него. Парите готиш туди, ето съм гачил да може. Кабла на катлана стича, значи ще му да, че работи от дете го даваме. Брой 40 лева и кабла платиш на човека да дадо честно такова. 40 лева брой ще ти, ще вземам брата и стича го. 40 лева броя веднага, вече не ме къде стоя, няма какво да гледам. Добре, взимам ли си телевизор? Чакай. Няма взимаш телевизора, а бъди парите ми ги даваме, чак. Ето те пари дам, аз не съм 13 милиона. Няма какво да чакам, завчера. Аз дадой пари. Дадой пари завчера. Дадой пари завчера. Аз ти дам пари. Дай парите, дай парите, дай парите, дай. Тай стерия правокача, казвам, той казва работи. Гледа ли го една седмица? Парите, взема си го гледай. Чуй. Има биеш и мутриш. Станеш ли едно, свато е, това ще те гледам, свато е, ще те гледам. Не сме ли Ще те свато? замавам, тук не му трябва. Майка ти. Ponem tutora. Olha aí. Dai, dai.